Сблъсъците между Израел и Хамас повлияха и на финансовите пазари, а петролът поскъпна с над 4% в началото на търговския ден в понеделник. Кои акции се повишиха и книжата на кои компании записаха спадове? Вижте повече в следващото видео. Хиляди ракети и над 1300 убити от двете страни. Така приключва третия ден от атаката на Хамас срещу Израел. Конфликтът започнал в събота, отваря нова глава в отношенията на Израел и Палестина и е най-кървавия сблъсък от десетилетия. И ако редица държави отсветиха емблематични сгради с знамената на една от двете връждуващи страни, то капиталовите пазари също отразиха конфликта, а някои водещи акции и индекси се отсветиха с зелено или червено. Рано в понеделник цената за барел петрол бренд скочи до близо 88 долара. Американският Лексоров суров петрол достигна стойности от над 86 долара за барел. Макар тези цифри да са далеч от върховете в цената на петрола през последните седмици, раста в цената на двата водещи сорта достигна цели 4% в началото на търговията. Корекция има и при индекси в Телави, в които записаха спад от 7%. А спада в цената на акциите на банките в страната постигна почти двуцифрени стойности. Конфликтът на Израел и Хамас не повлия толкова силно върху цената на Петрола, както конфликтът на Русия и Украина. Новите сблъсъци обаче дадоха тласък за акциите на компаниите от отбранителната индустрия. Книжата на Lockheed Мартин се оскъпява с 30 долара в началото на търговския ден в понеделник. А акциите на Northrop Grumman се изкачиха с цели 10% и записаха най-силният си процентов ръст от март 2020 година. А по охвана дори и акциите на Боинг. Книжата на компаниите в сектора на авиационните превози записаха спадове, а Централната банка на Израел предприе безпредседентни мерки за укрепване на местната валута. Не е ясно дали цената на петрол ще остане същата, тъй като ангажираността на Иран в конфликта може да означава допълнителни сътресения в региона, отговорен за една трета от доставките на важната петролна суровина.